Давай, Митьо! Давай, Митьо! Ти си! Девай ти ва къде чака опара колата да стопим. Пичо, край! Маля, сгорях 50 лева! Давай, аз ти чакам долу! Дело лева! Бягай, пали колата ми, колко. Не мога да я запалям. Излизаш ли? Сипай малко бензин, те сама ще изгори. Как е водата? Студена. Оле, той скочи, не мога да повярвам. Митьо е папа. 50 лева си горе. Излиш ли? Моли ли? Чай, че да не се дрежи. Трябваше да кажете да снимаме, бе. Не снимах. Те ще голямо клипче. Чай, не съм го запаметил! Ау! Е, така се ват пише. Завърза ми всичко, да ще я спра. Няма да ме пали колата. Оле, ще умреш, че казвам.